Здравейте, аз съм Боян Иванов, съм изпълнителен директор на фирма Storpo Storage. Storpo Storage започна малко като в Силициевата долина, в един гараж в квартал Редута в София. Тогава две IT фирми деляхме един офис, който преди това е бил гараж, след това е станал магазинче за бързооборотни стоки, който беше фалирал и ние го бяхме наели. Тези две фирми имаха различни бизнеси. Едната беше продуктова фирма и правеше софтуер за мрежи, а другата правеше IT консултантски услуги. Имахме време и си помагахме Аз помагах на фирмата, която се опитваше да прави собствен продукт, но не можеше да го налага, понеже хората в нея бяха много технически. И след като се опитахме да го продаваме на редица фирми в България и в чужбина, получахме обратна връзка, че този продукт е много интересен, но бизнес кейс е слаб. И на практика хората ни казваха, Storage е нашия номер едно проблем. Сториджите или масивите за съхранение на данни са много големи, много скъпи, много бавни, много тромави. Това ни е проблема и така от пазара се роди идеята за решение за съхранение на данни от ново поколение. Storpo е софтуерна компания, която прави решения за съхранение на данни, които работят върху стандартен сървър и елиминират нуждата от така наречените storage масиви, които са големи хардуерни решения за съхранение на данни, които тежат по 1 тон, струват 1 милион и някой трябва да ги администрира. Ние правим същото с софтуер върху стандартен сървър, без да се налага на хората да инвестират по милиони долари и да вкарват мотокари в дейта центъра. Едно от големите ни предизвикателства в момента специално е разрастването на операциите на фирмата. Исторически най-големите ни проблеми са били в налагане на продукта на глобалния пазар, изграждане на името на този бранд и на всяко ниво има различни проблеми, които една фирма, която расте и продава интернационално, се сблъска с тях и трябва да ги пребори по някакъв начин. Например, в България има много аутсорс центрове и бизнес, който е свързан с аутсорсинг, обаче няма българска фирма, която да е примерно българския Microsoft, българския VMware. Това е Storpo, ние се стремим да сме такава фирма, която прави продукт, който всички хора по света или редица бизнеси по света ползват. Това предполага да имаме пълната палитра от хора, които са изграждали бизнес от нищо, от нула до IPO, листването на някоя борса, може би българската, но по-скоро е американската, някои от технологичните, като NASDAQ или New York Stock Exchange в някакъв случай. И това означава да имаме богата палитра от експерти. В България голяма част от експертите са силно технически подготвени, но нямаме хора, които примерно са правили продажби за милиарди долари или маркетиране на продукти за милиарди долари, стартирайки от нищо, или продуктов менеджмент, и това са примерно чаленджи за нас и чаленджи на нашата екосистема. И много често, когато се бориш на глобалния пазар, ти искаш да си най-добрия сред най-добрите. Което означава, че дори и на сравнително малък размер на бизнеса ти трябва да се бориш с хора, които са с много повече ресурси, с най-добри практики, с най-добрите хора. Тоест на всяка стъпка от етапа ти трябва да имаш наистина много добри хора, които са много добре подготвени или поне учат много бързо, за да могат да се ориентират в тази обстановка. Един от така забавните моменти беше, когато започнахме, ние казахме, ние искаме да направим най-голямата и най-добрата компания в света за съхранение на данни. Отидохме при един така доста успешен български предприемач от сходен домейн и му казахме, това е нашата идея. Той каза, момчета, браво, това е страхотна идея, най-добрата, която съм чул от много години. Обаче това е толкова трудна и непосилна задача, че до 6 месеца ще сте фалирали, ама обадете се, аз ще ви взема на работа. Така, това беше преди около 11 години. Ние така като цяло казахме, колко да е трудно. И започнахме да го правим. Продължението на тази история е, че направихме продукт.
Този продукт отидохме и го показахме тогава на една от двете тогава най-големи компании за виртуализация. Това е публично търгувана мултимилиардна американска корпорация. Отиваме ние им показваме, гледайте сега какъв софтуер направихме. И те казват, момчета, тук нещо не лъжете. Вие сте там 5 човека в България. Ние сме втората най-голяма виртуализационна компания в света. Ние се опитахме това да го направим, защото виждаме, че е бъдещето, обаче не успяхме. А пък вие тук не показвате нещо, дето твърдите, че е работещ прототип на това решение. Но то няма как да стане. Нашия отговор беше, ние откъде да знаем, че е невъзможно. Ние го направихме, ето го, то работи и това имаме. Сега откъде да знаем, че е невъзможно. Глобалният пазар на системите за съхранение на данни е над 100 милиарда на година, 100 милиарда долара. Основните лидери, поради това, че това е доста развита индустрия, съответно е сравнително така зряла или мачура, как се казва индустрия, са останали значително големи фирми. Това са компании като IBM, HP, Dell, EMC. Тоест са най-големите вендори в света. Тук там има някакви по-малки фирми, от които ние сме една от по-малките фирми в света и ние сме се фокусирали върху съхранение на данни за много бързи системи или за апликейшени, които изискват значителна производителност, искат да имат голяма надежност и голяма скалируемост. Някакъв подсегмент от пазара, в който сме се фокусирали да сме най-добрите, защото е огромен пазар и нали, стъпка по стъпка не може да завладееш всички пазари наведнъж. За нас е много важно бизнеса, който правим, да има позитивно влияние върху човечеството. То звучи малко клише, но като цяло никога не сме искали да правим бизнес, който разваля здравето примерно на хората. Тоест всичко, което правим в нашия бизнес и за нашите служители, за нашите партньори и за екосистемата, се стремим да има позитивно влияние. Имаше момент, в който над 3 години се опитахме да продаваме нашия продукт. И никой не искаше да го купи. Много критична система, много хубаво от някаква фирма в България. Кой прави съхранение на данни в България? Никой не сме чували. И ние правим редица срещи, докато един ден първият ни клиент ни пише един швейцарски господин от Швейцария. Казва, много ми хареса вашата система, прочетох на уебсайта, искам да ми изпратите фактура и да го инсталирам. Това е след като редица сме правили десетки срещи с хора, демота, тестове. И той пише, искам да го купя. И казваме, чакай, не може така да го купиш, не искаш ли да ти го покажем? Не искаш ли да ти го демонстрираме, да направиш тест? Той каза, не, аз го прочетох, то много добре звучи, точно това ми трябва, пратете ми фактура и да действаме. И ние така не повярвахме на това. Това беше също много неочаквана история, която така, на практика е истинското начало на комерциалния успех на Стопъл. Едното нещо е да има самоусещане, т.е. така наречения вътрешен локус на контрол, когато нещо се случи, да търси проблема, започвайки със себе си, да се самоанализира. И тези две качества са много важни, защото на тяхна база човек може да се самоактуализира. Другото нещо, което е много важно и ни е помагало в нашата дейност, е способността за бързо учене и за гъвкавост. Понеже има страшно много неща, които ние не знаем. Ние започваме от България, което не е най-иновативното място в света, нека да сме честни, и се опитваме да се конкурираме с места като Силициевата долина и други места, които са най-конкурентните и най-иновативните в света. Очевидно имаме страшно много да наваксваме и страшно много да учим. В тази връзка уменията да се учим и да сме гъвкави и да постигаме резултати незнайно как, т.е. да итерираме, са много важни. При разговори с членове на екипа постоянно имаме някакви дискусии, когато някой идва и казва, това решение не беше правилно, това твое решение, Бояне, не беше правилно, или това фирмено решение не беше правилно, и започваме да мислим. Нали, всеки от нас, и поне аз мога да говоря за себе си, започвам да мисля, може би са прави, може би не са, какъв е комплексът от обстоятелства, какъв е контекста, и започваш да правиш един самоанализ и казваш, да, може би в някои случаи са прави хората. В, да кажем, половината случаи, тогава казваш, окей, извинявам се или подобрявам нещо.
Започваме с това да търсим хора, които са меракливи, хора, които искат да постигнат нещо, хора, които искат да се развиват, хора, които имат вътрешно желание и стремеж и вътрешен двигател да правят нещо и то позитивно нещо. Тези хора ти трябва много да ги мотивираш. На тях трябва да им дадеш поле за изява, трябва да им дадеш отговорности, трябва да им дадеш свобода да постигат някакви цели. Това е на едно ниво. На друго ниво, както казах, ние се опитаме да направим нещо, което като цяло беше смятано, когато започнахме за невъзможно. Тоест това е голямо предизвикателство. Хората, които са с такава нагласа, те казват, дайте да видим сега колко да е невъзможно това нещо. И се мотивират, т.е. доста по-лесно. Естествено, всеки понякога изпада в някакви дупки, в който случай пак имаш цел, имаш екип, имаш стремежи, които помагат за устойчивата мотивация на екипа. В България като цяло ние не сме се фокусирали на българския пазар, но имаме няколко български клиента. Да не назовавам името на тази компания, звъни ми управителя на една от българските ни компании, български клиенти, казва в офиса си. И аз казвам, да, но това е много странен въпрос, защо? Той казва ми, до 5 минути съм при вас, ще помоля да отвориш. Звъни се на вратата, отварям, гледам двама човека с два големи кашона. Аз казвам, какво е това? Той казва, уиски, много уиски, от най-хубавото уиски. И казвам, защо? Той казва, защото преди 2 дена спасихте нашата компания. Имахме проблем в дейта центъра, всичките системи на нашия бизнес умряха, това са около 30 милиона клиента, спряха да ползват нашата услуга. След това пуснахме обратно нещата в дейта центъра. Сторпо тръгна да работи. Ние не бяхме виждали преди друга система да го прави. Това изобщо не очаквахме, че ще се случи. И казваме, разбира се, той това е създаден, така трябва да се държи с него. Казва, ама тя наистина така се държи, нашата фирма продължава да съществува, иначе не да съществуваме. И каза, това е малък жест на благодарност, оставиха 2 кашона за не знам колко хиляди лева за уиски и си тръгнаха и казаха, благодарим много. Това беше така много забавна и така укриляваща история, че някакви хора наистина оценяват колко труд е вложено в тази система, колко добре е направена и тя наистина помага на хора. Винаги се стремим да правим неща, които са безкрайно ефективни, което означава да се харчи по-малко, примерно токи охлаждане в дейта центъра. Ние сме уникални, може би, с това, че абсолютно всяка наша дейност опитаме да е много ефективна. Тоест софтуера, който правим, да е 10 пъти по-ефективен от съществуващите решения на пазара. Това има позитивно влияние върху environment индиректно, не през нас, понеже ние сме софтуерна фирма, която има единици и нули софтуер. Като цяло винаги се стремим да имаме една от най-добрите фирми за работа в България, т.е. служителите да се чувстват добре, да наемаме хора, каквито мислим, че са най-добри или хора, които са доказали, че са добри за тази позиция, да сме социално отговорни. Вярваме, че екосистемата трябва да се развива, местната екосистема, и вярваме, има английска поговорка за paying it forward, което ще е да помагаш на другите. Ако някакви хора ти помагат на теб, ти да помагаш на следващите предприемачи, поколения и така. Ние започнахме фирмата с така наречения bootstrapping модел, т.е. със собствени средства. След това взехме привлечен капитал от първите фондове за рисково финансиране. При нас бяха инвеститор, Launchhub бяха един от първоначалните инвеститори, професионални инвеститори при нас. Около 2017 година нашата фирма започна да става истински бизнес, истински в смисъл да прави пари, и обърнахме фирмата, която не изисква външно финансиране. Какъвто е статута на фирмата днес. Ние сме една от сравнително малкото фирми, особено в нашата индустрия, дори на глобалния пазар, която прави пари. Тя е така наречения с позитивен кешфлоу фирма, която расте и няма нужда от външно финансиране, не зависи от пазарните условия като цяло. И за момента това е нещо, което по този начин органично развиваме фирмата за момента, като фокуса ни е основно как да доставяме по-добър продукт на повече клиенти и да разрастваме приходите на компанията. Редица хора са ме вдъхновявали и продължават да ме вдъхновяват.
както редица от България, така и глобални фигури. Понякога не разочароват, както примерно в случая с Илон Мъск, който напоследък почна да работи повече чрез твитове в Twitter, отколкото върху компаниите, но има страшно много хора, които ме вдъхновяват. Това са от българската екосистема, много предприемачи, включително Васил Терзиев, Зарко от Телерик, редица хора, които са предприемачи, които са също от нашата екосистема, от нашите инвеститори, също са много добър пример. Хора, които също връщат на екосистемата, хора, които са меценати и инвестират в това в България да се живее по-добре, да има по-добро образование и здравеопазване. Така че бих казал, че от много различни места, от много различни личности, за много различни неща се вдъхновявам. Каквото и да сме правили, все сме настъпали някакви мотики. Много грешки сме правили. Може би основните неща са по-добра приоритизация и по-голям фокус върху клиенти. Ние винаги сме били много фокусирани върху клиентите, проблемите, които имат и начина, по който ние ги решаваме. Но в ретроспекция мисля, че можеше да сме още по-фокусирани върху клиентите, особено свързано с другата част да имаме по-добра приоритизация. Много често, когато започнеш да изграждаш един нов бизнес, има процес, в който търсиш къде е пазара. Има много неща, които ти изглеждат като потенциален пазар, но всъщност не са особено добър пазар и трябва да максимално бързо и систематично да разбираш кое е нещо, което е истински пазар и кое не. Един от нашите ментори му казваше да стрижеш прасета. Каза много квичение, но малко вълна. Затова търсите къде има овце, да има повече вълна и няма квичение. Често се е случвало ние да търсим пари в проблеми на клиенти или в типове клиенти, в които просто няма бизнес кейс. Но има много квичение. При нас ние сме уникално за Storage, сме първата в момента единствена storage фирма за съхранение на данни, която има постоянен процес на доставяне на апдейти на този продукт. Което аз давам примера, това е като да мислите за операционната система на Microsoft, примерно Windows или за Apple iOS, дали тази платформа е готова. Тя никога не е готова. Имаш версия 1, версия 2, версия 3, тя постоянно се развива и обогатява. Storage е такъв тип решение. Казвам по друг начин, постоянно работим върху нова функционалност, постоянно развиваме потенциалните така наречени use cases или решения за клиентите и проблеми, които може да реши нашия продукт. Тоест това е един непрестанен цикъл на подобряване на продукта и ставане на стойност за все повече фирми по света. Нашата цел и амбиция, когато създадохме фирмата, винаги е била да сме номер едно в сегмента, в който правим, в който работим. В случая пазара за съхранение на данни. Той е много голям и много комплексен и може да се разбие тези 100 милиарда на година, могат да се разбият на много подпазари. Пазари за съхранение на данни за много бързи системи, пазар за съхранение на данни на много бавни системи, но големи и ефтини. Да кажем, трябва да съхраните някакви регулаторно изискуеми данни за 30 години, пишете ги един път и ги забравяте за 30 години. Трябва да е максимално ефтино и да се спази изискването. В момента нашата цел и амбиция е в сегмента на данни, които са критични данни, изискват възможно най-голяма производителност, ние да сме един от най-големите играчи в следващите 5 години. Живот и здраве, можем да правим и други видове съхранение на данни. Ние правим в момента и по-бавен перформанс, системи с по-бавна производителност и за различни приложения, като това е по-скоро стъпка за глобална доминация. Искаме да сме storage компанията за съхранение на данни. Като кажете съхранение на данни, на Марс съхранението на данни трябва да се прави от Storpo. Навсякъде по света всички storage системи трябва да използват наша технология или голяма част от тях. И това да е най-добрата технология за клиентите и за нашите потребители. Хората не си дават сметка колко много от нашия живот в момента всъщност е базиран на данни. Данните са като новия петрол, новото злато. В момента, примерно, като погледнете един самолет, това е дейта център на колела. Вътре на едно място има два големи шкафа, 1 тон
хардуер IT във всеки самолет. Като погледнете голяма част от модерните коли, те са един мини дейта център на колела. Всичко това са данни, които някъде се съхраняват и после по телеметрия се изпращат някъде другаде в още по-голям дейта център, където се обработват. Даже вече хората не блъскат особено много коли за краш тестове. Това са компютърно симулирани модели, както и за много други неща, които всичко отзад е данни. Ако имате бърза система за съхраняване на данни и за процес на тези данни, може да акселерирате на практика всяка човешка дейност. Здравеопазване, финанси, всякакъв тип ресърч. Защото всичко на практика почти всичко е вече симулирано и базирано на някакви данни и модели върху тези данни. Може би Crossing the Chasm на Джефри Мур, която е за как се налага нов продукт на пазара. Това може би чисто в бизнес контекст, в контекста на Сторпов е може би най-полезната книга за налагането и успеха на Сторпов. Как се позиционира, на какви клиенти, с какви клиенти, в кой етап от развитието на продукта трябва да говорите, какво да им казвате, къде се чупи този модел на налагане на продукт на пазара, какво да направите, за да прескочите трапа, както е в техния случай Crossing the Chasm. Не знам как е преведено на български, може нещо трудно да прескочете трапа, прескочете дупката. И като цяло било е фундаментално за правенето от нищо нещо. Иначе има редица други книги, които са покрай писанията на Стив Бланк, Lean Startup неща, The Business Owners Manual, неща, които са Zero to One на Питър Тил. Редица книги, но може би Crossing the Chasm най-много ни е помогнала чисто процедурно да имаме компания и успешна такава.